Аман, аман. Ей, Алекси! Всички знаят кой е! Хоу! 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 Бау! Бау! Нали знаете кой съм, знаете, че говоря, а действам и показвам. Изиграл съм милиони на машинките, падал съм, ставал съм и пак съм напред. Аз съм си Алекси, нали ме знаете? Имам бизнес, не бачкам на заплата. Всички знаят кой съм в махалата. Трупам всеки ден, трупам яко кеш. Душманите гледат, не могат да ме спрат днес. Който ме познава, знае, що за човек съм. Не говоря много, с дела им показвам. Работа върви, живота е добре. Всичко дето имам го изкарах с ума си. Алекси играе казино без да мисли. На добрите хора винаги помага. Устите им затваря, що видят как успява. Алекси, той е човека, всички го познават в махалата. Алекси, Алекси, той е човека, живее като цар, вдигната глава. Душманите гледат, чудят се как става. Успехът всеки ден при мен не остава. Парите идват, парите си вървят, но името на Алекси всички го знаят. Не завиждам на никой, живея си добре. Семейството е до мене във всяко време. Бизнесът върви, животът е песен. Алекси е човека, това е известно. Аман, аман. Не бачкам на заплата, живея от бизнеса си.